Всички ставай! Вас ненормално. Аз съм я виждал, от когато съм се родил. Аз не съм я виждал, от когато съм се родил, защото винаги бях на някакви там рождени дни на приятелите ми, когато тя беше. И защото избягах. Защото не знам. Отивам до телефа. Отивай къде ти искаш. Добре, Рени, трябва да ти обясня. Така. Това писмо беше ми оставено пред вратата и пише. Нека ти прочита. Като знаеш, не сме месеци и така нататък. Това съм ти го разказала. Но за това писмо не знаеш. Приготвяйте се да умрете. Ще умрете всичките, докато не пукнете. Първият, който ще умре, е най-малкият ви брат. Кой си ти за Бога, че ще заплашиш моя брат? Мамка му! Намерих книги, които вътре... И затова викаш мамка! Почти на 20 съм още да ма вижма! Ето същото са много. Ще умрете всичките един след друг. Знаеш какво е лошото? Че и тук пише да умрете. Умри, пише на всяка страница. Само на последната пише вие сте скапани. И пише числа 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 числа. А ние сме 8 деца. Явно. И за жал сме 2 момчета. И всичките души са 6 момичета скапани. Ако? Нещо не е важно. Добре, значи... Чакай малко, той става като кот. Чакай. Може би да вървим в стаята. На лилава светлина май пише нещо. Писна ми да обикалям. Видяхте ли онази камера там? Чакайте! Не, ще се опитам да я хакна. Да я чупам? Не! Рини, ела да се скрием какво? Такъв е кода, ма! Добре, ще си щупа клавиатурата. Какъв е този скапан код, бе? Кажа малки се дрихи на малка. Не! Половината клавиши са ми са щупили. На кого? На кого? Окей, наблюдавани хакер. Ура! Моля за внимание! Да? Наблюдаване никой. Наблюдаване пише конфитюра. Пише конфитюра. Не наблюдава. Пише, че ни наблюдава конфитюра. Ей! Това е моята конфитюра. Значи тя ни наблюдава. Не бе, това е някаква нелегална диминюра. Конфитюра. Не и конфитюр, да не казвам. Ти конфитюр казваш. Трябва да си поправям първички. Значи, че аз имам също панталони, твоите сестра. Не, имам повече. Какво правиш? Това е моята конфитюра. Моята. Поправям си конфитюра. Моята. Всъщност е на сградата, не? Която купихме. Това значи да изключиш просто конфитюрата. The block and fire. Стига, хакваш ми те! Ти не знаеш какво правиш!
хапнеш мене. Изтриване. Хайде. Видиш, защо ми сте сърце? Не мога да и слабенително. Хапваш ми! Що ми пишете моето? Ой. Ира! Хак! Добре, вече не мога да намеря да коментирате, която да щупа, а вече съм се приготвил, затова трябва да щупа на някой друг главата. Убихме човека. Убихме го. Чаго! Импостър! Чакай ти малко! Аз съм вещер. Кодекса на вещерите на момчетата гласи, че ако един вещер умре, той да се превърне в таласъм. Ти не смеш умря. Да, молбит може да стане. Сега искам да ви убия! Не! Дени, какво правиш? Мога, когато си искам. Луга, такета луга. Чакай! Не! Привличате таласъмите към... Ела тука! Забравихте, че при мен има отвертка, с която мога да щупа ключалката. Дойдете сте при мен. Мама! Какво правите? Хора! Освободете ме! Ще щупа ключалката! Хора, освободете ме! Не съм! Хора! Нали знаете, че знам на Исус заклинанието на телепортирането? Телепортирам! Добре, тук съм. Хора! Моля ви! Не е смешно! Хора! Моля ви! Не е смешно!
Хора! Моля! Хора! Хора! Ей! Да! Хора! От толкова удрания имам чувството, че ръката ми ще се щупи. О, не, изкълчи ми се ръката, ура! Не съм. Хора, моля, отворете ми. Не е смешно. Един ден по-късно. Хора, моля, вече един ден съм тук. Ей! Ей! Бубулече. О! Благодаря ви. Хора! Не, сега отивам на хора. Хора, просто... Ей! Писна вече от вас и от вас ще разправи. И от вас ще кави. Аз отивам до туалетна, а вие стойте тук. Какво правите? Правете. Айде, оставите да намира. Не, няма да лъсна до туалетна. И аз идвам. Додолу. Хора, оставете ме на мен. Искам да ходя спокойно за мен. Аз искам да ходя да пикам. Дойде в средене за обвиня. Ама тя ще се напика, човек. Пия малко лимонада. Не държа вече. Кой ще го случи? Ще бъде да не ти чакай и аз ще бъда си. Чакай сега да стара. Това е нашия баща. Как ще да служа? 8 годишна съм. Не мога да повярвам. Сестра ми е чудовище. Интересуван само стъпки и телефон. Но ще получи обаждане, което ще запомни. Какво ще им кажеш? Какво баща ми като? Знаеш колко на наша баща? Най-лошата сестра. Знаех си, че ще ми потрябва някой ден. Само не знаех коя сестра. Не чакай. Но ти, Лори Шумникова, направи решението изключително лесно. Сигурно го зарежда. Ще ползвам бързовата. Хей, тук е Лори. Оставете съобщение. Ти, Лори, обажда се скъпия ти брат. Отдавна искам да ти кажа нещо. Ти си... Точно това си най-лошата сестра на света. Какво мислиш, Лайк? Хей, брат, искам да се извиня, че настъпих тъпата ти играчка, но отидам да ти купя нова. Какво си направила? Наистина съм впечатлена, че не се разпущя да стана много зрял. Да, такъв съм. Точно е зрял. Лайк, какво направих? Заедно, Лори? Аз как също се... Какво ще правя? Какво прави? Защо пишеш? Заради нищо. Ей, тей! Той да съм още, те усуме. Не съм.
Ага. Dostum. Ема сега клопали вратите, бе! Мания, качите ли, какво да стара? Причини как? Gel biz oynayalım. Siz de olsun. Neyse. Dostum, Ben oynayalım bir şey. Neyse, dostum. Dostum hatta kızım.